Ако искате да продължим с Слави Василев и с изречението, до което Стойчев стигна, че ще чува думата много на Румен Радев, всъщност правителството ще бъде ли функция в някакъв момент на Румен Радев? Не, това не може да се каже, че правителството ще бъде функция на Румен Радев, но думата на президента ще се чува. И тук може би ще се разминеме с Стойчев какви са причините, тъй като той вярва, че президента едва ли не е архитект на случващото се. Аз смятам, че волята на Кирил Петков и Асен Василев си е тяхна и самостоятелна. Това, че те са работили заедно и са работили заедно успешно, не означава, че единият слуша другия. И ролята на президента е такава, каквато всъщност е предвидена в Конституцията, не повече. Той е седи надпартийно и битката, в която Румен Радев влезна последните година и малко с Борисов и с Татуквото, всъщност го направи победител и статуквото ще бъде в опозиция в лицето на ГЕРБ и на ДПС. Затова думата на президента ще се чува. Това са най-новата група изобщо Възраждане, която влиза в Народното събрание. Какво мислите, че ще бъде тяхното поведение? Те неочаквани ли са като реакция, като прогноза или напротив? Ще стоят на равно разстояние от всички със своите 13 депутати или по-скоро очаквате да бъдат опозиция на всички или пък да подкрепят? Аз смятам, само ако ми позволите да довърша една дума за тях, ако те се държат така, както се държаха, имахме такива случаи, такава беше РЗС, такива бяха Атака, това са партии, които изгряват на небосклона и с антисистемното си поведение те много бързо залязват, защото всъщност няма място и няма необходимост от партия, която винаги да е контра. И ако Костадинов направи грешката и той да бъде винаги анти, винаги против, без да бъде конструктивен, ще залезе и той. Аз не смятам, че той ще направи такава грешка. Аз го познавам. Той има капацитет да вникне малко по-далече и се надявам да го покажа. Евелина? Те най-малкото ще донесат ще представят някакви изненади в рамките на Народното събрание, защото тяхното говорене не знам колко ще бъде опозиционно. Изразяваме волята на 127 000 българи, които искат достоен нормален живот без принудителна вакцинация. Ние имаме вече внесен законопроект от миналия парламент, в който даваме възможност за бързо и лесно освобождаване на главния прокурор от сегашно вземане му пост. Така че това е първият законопроект, който така или иначе сме внесли. Оттам насетне до край. И какъв диалог ще води? Ние влизаме като гласът на голямото мълчаливо мнозинство. Така че не смятам, че сме опозиция. Напротив, те първо трябва да свикваме с това, че в Народното събрание всеки един от нас изразява волята на българския народ. Приемихте си партньори? С всеки един, който иска като нас да възстанови свободата, независимостта, суверенитета на България и да възстанови достойния нормален живот на българските граждани. Ние искаме България, ние българите да определяме какво ще се случва, а не чуже посолство. Прямо от трите политически формации, които се очакват да направят коалиционно правителство, как се позиционирате? Ами аз не виждам нищо от това, което ние имаме като приоритет, е да го защитават в своите проектоплатформи поне за момента, защото видяхме само едно изчитане на техните програми в хода на така наречените преговори в МОЛА. А готов ли сте на диалог и градивна опозиция? Евентуално ви казах, че иска да бъдете опозиция, но на градивен диалог да го кажем. Вижте, още в края на този месец ние ще внесем програма за демографско възстановяване и регенерация на България, защото най-големият проблем, който нашата държава има, е, че ние изчезваме физически. Изчезваме и видяхте резултатите от преброяването миналия месец, което показва, че България е катастрофирала. Буквално за 10 години с повече от 1 милион души сме намалели. Дали резултатите са такива или не, може да се коментира и да се дискутира, но е факт, че България изчезва. И това е най-важният проблем. За съжаление, освен нас от Възраждане, никой друг не го коментира. Така че по този въпрос ние ще разговаряме с всички и ще имаме възможност да осъществим един своеобразен референдум за или против българския национален интерес в парламента. От тук насетне вече. Ние българите имаме своя парламентарна група. 13 за сега, ще ставаме повече. Благодаря ви. Ще разбере се малко. Благодаря. Да, голямото мълчаливо мнозинство е сериозна претенция. Може ли да имат роля по-голяма от очакваната при това деликатно разпределение на силите? Може, понякога в такива ситуации се случва, че най-малкия има решаващо значение. Но той отговори на тези въпроси, които поставихме тук в студиото. Това, което аз имам като прочит от изказването му, е, че ще реагират ситуационно. Т.е. с някакви теми, примерно като оставката на главния прокурор, ще бъдат със синхрон с новото мнозинство. Но в същото време, да, с теми, които са свързани с вакцинацията, една от темите, които те, говорейки по нея, успяха и да влязат в Народното събрание. Те са
израза на тези дори антиваксърски настроения. Така че те ще бъдат хлъзгави. В някакви не може да очакваме, че ще подкрепят мнозинството или ще бъдат изцяло опозиция, ще гледат своите интереси. А по отношение на това, което задавахте преди, защото мисля, че това не е маловажен въпрос, свързан с Румен Радев и доколко това правителство ще се препознава с Румен Радев. Ние вече споменахме тук един важен акцент. Разбира се, политиките са много важни, но е много важно и лицата, които ще водят политиките. Тоест, ако има някакви лица, които в бъдещото правителство се приемат по един или друг начин близки до Румен Радев, което не смятам, че продължаваме промяната, ще го допуснат, но има и такива, хипотези. Кое ще е важно, ако го видим като име или като лице, за да потвърдим или да отречем хипотезата с влиянието на Радев? Конкретни имена, но ще има и такъв тип спекулации, които могат да доведат до изкривяване на образа на новото правителство. Примерно това, един Бойко Рашков да речем в кабинета, ще говори ли това? Това може също да се възприеме като министър пример. Денков, това е хипотеза. Преди малко да върви. Какво мислите за Рашков, понеже има голяма концентрация на внимание и фокус върху неговото присъствие в правителството? Това ли е проблемен пункт ли е според вас вътрешното министерство при съставяне на редовното правителство? Аз смятам, че министър Рашков е свършил изключително много работа. Тук ще има реплика от Стойчо, сигурен съм. Добре. И министър Рашков, предполагам, ще остане в следващото правителство. Това са чисти предположения по проста причина, че той доказа, че е ефективен да налага нов модел на управление в МВР, а МВР е изключително важна функция. Само едно изречение като реплика на това, което каза Слави. Всъщност, ако Бойко Рашков остане в правителството, не знам, нали, ще има такъв акцент като близък назначен в служебния кабинет от Румен Радев, но то ще покаже един друг образ на това правителство. И което не съм сигурна те доколко имат нужда от това, е реваншизъм спрямо предходната власт. Тоест, тълкования ще има в различни посоки, особено когато говорим за Бойко Рашков. Няма значение дали Бойко Рашков ще е министър или няма да бъде министър. Важно е контрола на престъпността дали ще се възстанови, защото в момента имаме ръст на някои престъпления. Изключително притеснителни. Една млада жена беше залята скоро с киселина. Отново това се връща някакси 15 години назад, като се върнем, бяха едни подобни години, в които престъпността очевидно не се контролираше. Сега е добре новото правителство, новото мнозинство да има ясно послание спрямо организираната престъпност и битовите престъпници да внимават, а не да се разпиштолват както... Добре, вашия въпрос е за професионалната дейност. Сега имаме възможност да чуем едни 9 секунди. Те са от Пеевски. Не сме прави, че никой нищо не го е попитал на близане. Да, реплика очевидно имало. Имало е въпрос и сигурно имало и отговор. Да го чуем. Да ни кажете колко често ще ви виждаме тук. Ще видим, сега ще ме видите спокойно. Който ще ме десете. Еми това беше интервюто. Кратко прекъсване. Според мен нямаше 9 секунди, но да не издревняваме. Реклама и продължаваме.